Георги Ангелов е тук при мен от Отворено общество. Здравейте, господин Ангелов. Радвам се да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата. Сега, поканихме ви по няколко въпроса. Да започнем с първия, който така предизвика сериозни коментари. Става въпрос за мнението на Асен Василев по отношение на добавките, коледните добавки пред Българското национално радио. Той каза, че тази година добавки няма да има и предпочита да се заложи на трайно на политиката за увеличаване на пенсиите, а не на еднократната помощ. Какъв е този ход разумен от гледна точка на икономиката, финансовата стабилност или чисто политически? Вижте, всеки финансов министър се опитва да спре добавките за пенсиите, но не му се получава, за съжаление. Защото все още част от пенсиите, не всички вече, повечето пенсии вече са доста по-адекватни, но имам част от пенсиите, които са много ниски. Все още и има такова напрежение. Съответно, това се разбира се избиратели, които да. Си настояват за правата. Ние сме го виждали в предишни години и в предишни правителства. Финансовият министър казва няма да дадем. За белегденските добавки имаше после... такъв казус. Пак да, после Бойко Борисов каза, ще дадем и даваме. Тоест, винаги го има този сблъсък между финансистите, които не искат да дават, и политиците, които казват, но все пак тези избират. Кое е по-разумно? Асен Василев казва още по-добре 223 лева за пенсионерите всеки месец, а не само 50 лева веднъж. Икономически най-разумното нещо е да си реформираме социалната система, така че да нямаме толкова хора, които са под линията на бедността. И тогава няма да има нужда от тези подаяния, нали, които се дават на Великден и на Коледа. Така че това е за мен дългосрочно най-добрия вариант. Наистина, социалната система не да дава по-малко на всички, както е сега, а социалната система да помогне на тези, които са най-нуждаещи се, и тогава няма да имаме този проблем, който сега се появява. Но нашата социална система, знаете, тя дава по-малко, но на всички. И съответно никой не е доволен от нея, никой реално не му решава проблема, а просто се губят парите. В този смисъл имаме нужда от тая реформа да се случи така, нали, с същите пари ще постигнем много по-голям резултат и няма да има нужда от тези подаяния. Наистина това са подаяния, но в крайна сметка за сега не сме реформирали тази социална система и тя си остава същата, както и преди 5 години, и преди 10 години. За да си представим мащаба на тези добавки като средства, които държавата отделя, можете ли да ни кажете те доколко наистина ще бъдат от помощ за хазната, ако не бъдат дадени на пенсионерите? Ами, представете си, мисля, че последния път бяха дадени само на пенсионерите с по-ниска пенсия, може би да кажем на около 1 милион пенсионери, 1 милион по 50 лева, да кажем, са 50 милиона. Това е. Не е някаква голяма сума. Само вчера говорихме за 1,5 милиарда от петролната рафинерия. Тоест, ако се събират парите от Лукойл, без проблеми могат да се дадат добавките и ще останат. Ще останат 10 пъти повече. В този смисъл не е някаква голяма сума и не би трябвало да става някакъв национален въпрос от тая сума. По-скоро въпросът наистина е да се мисли повече за дългосрочното реформиране на системата, а не просто за 50 милиона или 100 милиона. Това не е нещо, което ще обърне бюджета, предвид, че нашия бюджет е вече 60-70 милиарда. Разбирам, че следите темата, свързана с Лукойл, с искането за отпадане на дерогацията, с данъците, които се цитират в рамките на 500 милиона от свръхпечалба на Лукойл, които да бъдат вкарани в държавната хазна. А какъв е коментара ви? Защо сега се случва това? Можеше ли по-рано да се заговори за едни данъци? Господин Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация каза, че преди години рафинериите не са работили на печалба. В този смисъл се чудя дали е политически повдигната топката или има и икономически елемент резонен, който обаче седи така не само от днес, а и от преди години по отношение на данъците. Тази теза, че рафинериите са работили на загуба е абсурдна, разбира се. Имайте предвид, че в Бургас бяха инвестирани милиарди преди 5-6 години, спомняте си, за да се обнови рафинерията. Никой не инвестира милиарди, за да работи на загуба. Ако нещо не работи като хората. Просто преди, знаете, беше разпространена тая практика, че на едно място се прави бизнес, а на друго място се декларират в офшорни зони, се декларират печалбите. Това вече не е приемливо. Това вече не е приемливо. Не само в България. Самия Европейски съюз
и на глобално ниво се постигна тази сделка, глобална данъчна реформа, като идеята е точно да не могат да се укриват данъци в офшорки, а данъка да се плаща там, където работи бизнеса. Така че това е глобален процес и ние в някакъв смисъл се закачаме за него. Разбира се, последните две години има много свръхпечалби в рафинериите в целия свят, просто защото е такава глобалната ситуация. След възстановяването от COVID просто има много търсене на горива. Изнъж рафинериите се оказаха тези, които правят свръхпечалбите, така че това увеличи значително печалбите. И в допълнение пък България, заради дерогацията, разходите за петрол са много ниски, докато цената на горивата е висока, това добави още една свръхпечалба. В този смисъл има много пари в петролния бизнес в България в момента. И разбира се, тези пари се дължат на непазарни решения, на това, че сме дали дерогация. Съответно, държавата иска част от тези пари да отидат при потребителите. В този смисъл има политически елемент, разбира се, защото цените на горивата са нещо, което касае много хора. Но от друга страна има и икономически елемент. Все пак сме дали тази дерогация и от нея трябва да има полза за потребителите. Не може всичко да остава в една частна компания. Може да влезе част от това в бюджета, част от това да отиде под формата на по-ниски цени на горивата, така че всички да спечелят. Това е което поражда напрежение. Все още сякаш картината обаче е объркана и не могат да разберат и хората, и аз самата, слушайки и разговаряйки с много експерти и политически лица също, какво да очакваме сега? ГЕРБ поискаха дерогацията да отпадне. Вчера имаше среща в парламента, това няма да се случи. Продължаваме промяната, бяха притеснени от това, че ако отпадне дерогацията, рязко ще се вдигнат още цените на горивата. Изведнъж пък се заговори за 73 стотинки отстъпка на литър гориво. Какво става и какво виждате вие? Какви са сега тия 73 стотинки отстъпка литър гориво? Редно ли е да се дават? По какъв начин ще се дават? Да не е пак като с предишната мярка, за която с вас лично много пъти сме си говорили. Всъщност, ако си спомняте, януари месец парламента прие един закон, с който да обложи точно тая разлика между цената на руския нефт и световната цена на нефта, за да може парите от дерогацията да влязат в бюджета и след това вече по някакъв начин да се върнат на потребителите. Към хората, дали да. Са 73 стотинки на литър. И оттам идва това число в момента, 73 стотинки. Да, идва въпросът, че нищо не е събрано от тая такса. Тоест, ние наложихме такса върху петрола, но няма приходи от тая такса вече 10 месеца. И това е скандалното в някаква степен. Това пак политическа каша не е, да го кажа така. Политическа каша, защото парламент го прие това, но служебното правителство не го задвижи. Защото там трябва да се процедурни стъпки да се предвидят, да се поиска нотификация от Европейската комисия. И просто съответният министър нищо не прави. После смени министъра и новия, не знам какво е направил, но очевидно още нищо не е направил, защото няма приходи. Така че това, че има натиск тая такса да се събира, е положително за мен. А дали ще бъде 73 стотинки или нещо друго, знаете, всъщност правителството беше приело една процедура, в която да направи безплатен градски транспорт или да дава безплатни карти за градски транспорт от тези пари, но понеже няма пари, съответно и това не се реализира. Тоест, има различни варианти. Може да е за горива, може да е за подпомагане на транспорта, за карти за транспорт и така нататък. Въпросът е да има пари. Като дойдат парите, ще измислим начин как да ги похарчим, но за сега няма никакви средства по тази. А сега, знаете, наложихме и такса на Газпром. Но и от нея още няма. За преноса на руски газ. За преноса на руски газ. Но и оттам няма още приходи. И съответно, рано е да мислим как ще ги похарчим. Първо трябва да се положат усилия да се съберат тези приходи, защото ако няма приходи... И чак тогава да се мисли механизъм, по който да се връщат към потребителите. Добре. Асен Василев, финансовия министър, вече говори и за бюджет 24-та година. Той ще бъде съобразен, цитирам, с правителствената програма, което на практика, честно казвам, на мен нищо не ми говори. Ако имате вие представа, ще ми кажете. В единната сметка имаме голям буфер, казва Асен Василев. Първо да погледнем към завършващата сега година с този бюджет, който гласувахме на 6-я месец, влезе в сила в началото на 7-я месец от 23-та. Как приключваме? Говори се за външен дълг, който вече казал, е гласувал. На 1 август влезе.
Това е 8-я месец. На 1 август ли влезе? Да. Всъщност само приемам няколко месеца има да. Бюджет. Да. И същевременно вече трябва да гледаме към 24-та година с информацията, тя не е от сега, че ни предстои и тегляне на външен дълг, нещо, което парламентът също е гласувал. За съжаление, се забавихме с емисиите дълг. Лихвите се продължават да се покачват сега и с тези геополитически проблеми. Но винаги по-добрият вариант е, ако можем да намалим дефицита, отколкото да теглим дълг. Така че сега, като имаме нов бюджет за 24-та година и като имаме вече тези възможни приходи и от петрола, и от газа, и от други, нека да опитаме поне част от тези пари да отидат за намаление на дефицита, за да не се налага да теглим този външен дълг. Какъв дефицит би следвало да гоним за 24-та година? Имаше сериозни спорове сега, преди да бъде прият макар и толкова късно бюджета за 23-та. Знаете, опозицията в лицето на БСП искаха над 4% дефицит, който за тях беше реалистичен. Мнозинството в парламента настояваше за 3% дефицит. Останахме на него. Въпросът е, свършвайки тази година, какво можем да си позволим реалистично за до година бюджета за 24-та като дефицит? Реалистично е 3%. Това е всъщност и правителствената програма. Може би това има предвид финансовия министър, че изпълнява програмата. Там е написано до 3%. Така че това е, което правителството смята да направи. Но това е без тези допълнителни приходи, за които говорим. Без приходите от Лукойл, без приходите от Газпром. Тоест, ако те влязат тези допълнителни приходи, можем да го можем да свалим дефицита почти до нулата. И това е нещо, което, разбира се, не трябва всичко да отиде за покриване на дефицита. Все пак има и разходи, които може да се направят с тези средства. Но би следвало. Но поне част от тези да пари трябва да отидат за намаление на дефицита, защото това в голяма степен са еднократни приходи, които няма да се повтарят в годините. И затова не бива с тях да се започват дългосрочни разходи. Тоест могат еднократно да се инвестира в нещо, в инфраструктура или в добавки за горивата и така нататък. Но това не може да бъде дългосрочно увеличение на разходите, защото просто тези приходи са за една-две години. Те не са за 100 години напред, за да планираме дългосрочни разходи с тях. В този смисъл, по-добрият вариант е голяма част от тези допълнителни приходи отидат за намаление на дефицита, оттам да взимаме по-малък дълг или въобще да не взимаме дълг и оттам да спестим от лихви. И като спестим от лихви вече, тези пари, спестени от лихви, могат да отидат за дългосрочно увеличение на други разходи, социални заплати и така нататък. Важно ли е да направим тези стъпки, ако имаме наистина тези приходи допълнителни? Правя връзката с това, че отложихме приемането на еврото за януари 25-та година. И в този ред на мисли, важно ли е, ако ги има на лице приходите, да извървим тези стъпки, да намалим бюджетния си дефицит, именно гледайки към целта за еврозоната? Ние всъщност нямаме висок дефицит. Ние си спазваме 3%, така че няма нужда... Инфлацията ли ни е проблема? Инфлацията всъщност е проблема за България. Тя намалява. Въпросът е, че индикатора, който използва Европейската централна банка, е инфлацията средно за 12 месеца назад. Тоест не просто в един месец трябва да изпълним, ние в един месец ще изпълним. Въпросът е, че трябва 12 месеца назад средната инфлация да е по-ниска от еврозоната и това е по-трудно за изпълнение и там ми се струва, че трябва да положим повече усилия. И за това, ако съберем повече приходи от Газпром и от петрола, можем част от тях да използваме, да кажем, намаление на цената на природния газ, намаление на цената на парното, защото знаете, че парното беше натрупа един дефицит миналата година и сега го изплащаме. Ние всъщност в момента може да имаме много по-ниска цена на парното, но понеже изплащаме миналогодишния дефицит и затова цената е толкова висока. А ако се намерят други приходи, с които да се изплати този дефицит, цената на парното веднага ще падне, оттам инфлацията ще падне, оттам ще изпълним критерии. По същия начин цената на тока, знаете, едни тецове вкарахме и това вдигна цената. По същия начин горивата. Тоест, за всеки един от тези сектори, ако направим по малко усилия, можем хем да помогнем на потребителите, хем и да свалим инфлацията, което всички ще спечелят. Искам да коментираме
Едно изявление на финала на нашия разговор на министъра на економиката Богдан Богданов днес пред Нова говори в студиото на Здравей България пред Виктор Николаев и Мира Иванова, който каза така: няма да се откажем от инициативата да постигнем по-добри цени на основни храни и още малко нашата инициатива е да постигнем трайно ниски цени на 50 продукта от първа необходимост. А самата кампания е доброволна, тя не задължава една или друга верига да спазва определени тавани на цени. Създадохме основа за конкуренция между различни участници в инициативата и то за тези 50 продукта от първа необходимост. Как ви звучи на пръв прочит тази идея и тя доколко наистина би била ефективна по отношение на това, което си говорихме с вас? Успокояване още на инфлацията, влизане в някакви рамки и цел, която сме си поставили за 1 януари 25, разбира се, еврото. Вижте, ние мисля, че някой път сме говорили миналата година за спекулативното поскъпване на олиото. Помните, да, 6-7 да, лева беше стигнал. Да. Сега обратно на 2 лева. Отне обаче година и половина да се случи. Тоест, нали, в нормална ситуация би трябвало по-бързо да става. И там е именно ролята на контролните органи на държавата. Да дава повече прозрачно, да насърчава конкуренцията, да наказва тези, които спекулират. Защото цената на зърното се срина, цената на слънчогледа се срина, цената на всички земеделски продукти е много по-ниска. Обаче крайните цени на храните не намаляват толкова може бързо. Може ли държавата тогава да регулира? Ако пазарите са спокойни и следва цените да са ниски, а те са високи, какво може да направи държавата? И подобни инициативи имат ли резон? Имат ли заряда да вижте, намалят? За мен винаги ролята тук е на Комисията за защита на конкуренцията, която да разследва тези картели, тези договорки за цените, които те не могат вечно да държат високи цените. Те в някакъв момент, ето и с олиото, държаха, накрая се срина, защото това олио от складове трябва да го продадат, то ще се развали. Така че нямат дългосрочна власт, но могат за половин година или една година да поддържат по-високи цени, отколкото купуват. Това е КЗК. В крайна сметка КЗК може да го контролира по същия начин, както с петрола, както го убиха рафинерията миналата година. Тоест, за мен КЗК е основния орган, но държавата може да създава прозрачно, за да виждат, да сравняват по-лесно потребителите. Нали, ако има сирене по 13 лева, а в друг магазин е 15, нека това да го има на някъде като информация, за да се ориентират потребителите, да си правят сметката. И когато те се ориентират, ще търсят по-евтиното и по-качественото и съответно ще оказват натиск надолу. Няма нужда от регулиране, по-скоро има нужда от повече информация да знаят потребителите, че също сирене някъде другаде е по-ниска цена. Благодаря ви много, господин Ангелов, за това гостуване. Ще ви очакваме отново.